Представям ви стартов пак на златотърсача. Задължително лопата. Лопата, хубава здрава лопата, която да ви е удобна, да не е много тежка и да работите много с нея. Аз използвам комплекта на Minelab Pro Gold, големия легенд и малкия. Много добър комплект. Може да се поръчате от всякакви модели, всякакви варианти. Маркуч. Засмукваш маркуч към помпата. Този от глините 2 цола. Има и по-големи, ама те колегите са по друг начин. Леген, голям леген. Този е 45 литров леген. Шишенци, с което да събирате златото, когато го намерите, разбира се. Много важен атрибут също, лъжица, супена лъжица. Има дупки, има местенца, където много трудно се достъпват и лъжицата помага много. Водичка, задължително водичка. Реклама тук няма да правим, защото ни са си платили. Следващо. Така, аз както съм си го направил, използвам олей на GoldPro X250. Страхотен размер. Аз съм го преработил, за да мога да го свържа към драгичката. Идеален е 25 см широчина, дължината е около 80 см. Един от първите ми атрибути, които взех след легените. Следващото е мачети. Желателно да имате мачети, когато сте сред гората. Много е добре да имате мачети. Така, продължаваме нататък. Маркуч от помпата към драгата. Аз съм си го направил 14 метра. Не заема много място, перфектен е. Най-едното солче. Драгичката е малка. Така, относно драгата. Тези шишчета са ми преработени от мой приятел, който съм му заръчал, защото оригиналните, които бяха към драгата, са много широки, много големи камъни влизат навътре и много се сдръстват. Така, след това ще ви покажа всичкия комплект как е като е сгънат. Това са краката към драгата. Ключе, разбира се, защото съм си преработил нещата да са ми по-добре на мене. Допълнителни крачета, които съм направил относно улея, за да може просто като се закрепи да стои по-добре. Следващо нещо. Кафе. Хората, които пият кафе, задължително кафенци. Сред природата е кафенцето, разбирате ли? Точно е. От тук нататък, който пие чай или каквото пие, бира, водка, който каквото иска, важното е да има забавление. Това е просто едно хоби, което много радва хората, които се занимават просто с него. Аз лично използвам тонколонка, за да вдигам шум към гората, да не ми е самотно и да има забавление. Помпа. 2 цола помпа на райдърче. Нищо особено. Някои хора ми казват, че относно тази част не е добре да използвам такъв на крайник пожарникарски. Аз го използвам и проблеми нямам. Тук съм го направил относно едноцоловия маркуч, защото драгичката не изисква много вода. Следващо много важно нещо. Ръкавици. Ръкавици, които са здрави, които не могат лесно да се продупчат или да се срежат от стъкла, от пирони, от тел и всякакви други работи. Препоръчвам ви да използвате ръкавици въпреки всичко, колкото и да сте живави, така да го кажем. Използвайте ръкавици, защото има много ръждиви неща. Бутушки са много важно нещо също. Тук в целия комплект всичкото, което използвам аз, няма нито едно, което е маловажно. Използвайте абсолютно всичко правилно,
със сигурност има и други колеги, които много подробно, така да го кажа, обясняват всичко, как се работи, кой какво има. Някои хора използват по-малко неща, други по-големи, повече. Всеки, който както прецени за добре за себе си, каквито възможности има и така нататък. Желая успех на всички колеги, природата е чудесна. Шумът от водата и от птичките просто не може да се сравни с нищо друго. Пожелавам успех на всички колеги, колежки, всички хоби златотърсачи. Бъдете щастливи, радвайте се, усмихвайте се. Желая ви много златинки. Поздрави от prospectorpoint.com. Ето, колеги, направил съм сглобката вече. Така работя аз като цяло. Това е всичко, което съм пригодил. Мисля да започваме работа. Тъй като материалът тук, който го промивам, е примесен с мека лепкава глина и буквално е като почти разтворена дъвка целият материал, който е пясък, пръсти, тази глина. Нуждае се не просто от хвърляне на лопата и да изчаквам просто струята на водата да измие всичко, а от леко промиване с ръка. Защото самородното злато трябва да го изкараме от тази глина максимално, за да може да го добием. Прочистваме материал, пробичка, да видим какво ще стане. Аз лично малко по-тромаво го правя, за да мога ми по-сигурно. Няма много да ви бавя, направо ще ви покажа после крайния резултат. Ако това видео ти е харесало, абонирай се за канала и цъкни лайк.